господин Янев, четите победа, как видяхте мача вие? Нормален за типа мача, които ЦСКА Левски предлагат на публиката. Е, много емоции, много голове, добра игра според мен. Колко удовлетворяваща е тази победа предвид това, че на практика не ви донесе кой знае колко в класирането? На мене ми донесе удоволствие. Класирането беше такова каквото е и аз ви казах още началото, аз го приемам. По проста причина, че не мога да направя нищо повече. Радващо е, че момчета се дигнаха от някои тежки ситуации по време на матча и успяха да победят за радост на нашите фенове. И как си обяснявате факта, че на два пъти изпускахте преднината в резултата и накрая можеше да ви изиграе още сега? Обяснявам си го много просто. Това е футбол. Единият и другият отбор иска да победят, единият и другият отбор създават положения, единият и другият отбор вкарват. Тази победа доближава ли ви до постоянно място в ЦСКА? По никакъв начин. По-сладка ли е победата, след като е постигната по толкова драматичен начин в последните минути? За мен и 1-0 беше напълно достатъчно. По-хубавото беше, че създавахме много ситуации за гол, играхме доста атакуващо и футболистите изпитаха наслада в крайна сметка от тази победа. Изненадаха ли ви Левски с тези юноши, с които започнаха матча? Ако ние сме ги изненадали с всички млади футболисти, които излезнахме, значи и те са ни изненадали нас. Остават един двубой срещу Берое. Ще бъдат ли пуснати някои от основните футболисти в почивка преди този двубой? А в какъв смисъл? Дали ще им бъде дадена почивка преди края на първенството, преди последния матч срещу Берое? Не разбирам. Защо? Понеже имаш такива информации, че ще бъдат... Да, тези, които пускат такива информации, аз как да ви отговоря на това? Те си имат договор, има край на шампионата. Не мога да разбера въпроса, наистина. По-ранна ваканция. Няма защо, аз не го разбирам това нещо. Учениците свършват ли по-рано училище или на дата, която имат? Тук е също. Ние имаме договори, които трябва да изпълняваме до края. В защита ли са най-големите проблеми на ЦСКА според вас? Защо защита беше днеска добре стояйки на терена? Левски създаваха ситуации и те вкараха гол. Ние създавахме много повече от тях. Това е радващо.